child, I heard voices. Some would sing and some would scream. You soon find you have few choices. I learned the voices died with me. When I was a child, I'd sit for hours staring into open flame. Something in it had a power, could barely tear my eyes away. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demon, but always keep 'em on a leash. When I was 16, my senses fooled me. Thought gasoline was on my clothes. I knew that something would always ruin me. I knew the scent was mine alone. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demon, always keep 'em on a leash. When I was a man, I thought it ended. When I knew love's perfect ache, but my peace is always dependent on all the ashes in my way. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demon, but always keep 'em on a leash. I want to share your mouthful. I want to do all the things your lungs do so well. I'm gonna bed into you like a cat beds into a demon. Turn you inside out and lick you like a crisp packet. You're the first and last of your kind. I wanna be every lever you pull, and all
Хай! Здравейте! Както пише в приятното съобщение долу в Twitch, се пада. Не се чувствам супер добре. Така че днес ще играя без камера и освен това най-вероятно няма да си говоря толкова много с чата, колкото ми се иска. Но пак много не ми се искаше да си пропускам стрима и много ми се играе тази игра. И хай, Ванка, здравей! Кой още е тук? Я да видим. Пенмарк е тук с Стал Магазъм. Харесва ли новата иконка? It is a wonderful. Аутохостел. О, я. Това е от аутохостели. О, леви господи. Отвори го, отварям го талмичке. Я да видим какъв е този линк. О, той има и звук. О, леле господи. Ужасно. Отвратително. Защо си такъв? Кой те нарани така? Добре. Време е за игра. Пускам, спирам музиката. А Томичка, коя песен ти харесва? Тази, която слушаш сега или предишната? И ще ти я пратя веднагически. Предишната му допадна. Добре, предишната се казва Every Other Freckle на Alt J. Сега пускам в Spotify линкче. Ето това е песента, която си е харесала. И пускаме играта. Спирам музиката. Чалала. И да видим Агата Кристи какво ще ни е подготвила. Чакам да зареди. Толкова е тихо. Steam, какво зареждаш сега? God freaking damn it, Steam. Seriously? Къде ще направиш? Verifying installation. Какво точно има да верифицира на моята инсталация според вас? Какво точно нещо не е вред? Исусе Христе. Честно ли е това? О май гот, какво зарежда сега? Плача ми се. Хайде ти можеш, Steam. Давай. Добър Steam. Така. Добре, стигнахме до нещо. Играта ме заключи. Клик. Виждате ли сега неща? Виждате. Ей, това е играта. Но също така, мога ли да се увелича още малко микрофона? Само една секундичка. Да си пипна настройките. Sound setting. Device property. Левел са на макс, но микрофона пак е супер тих. Well, какъв е живота, дами и господа. Мисля, че добре се чуваш, имайки предвид факта, че си болна. Реално най-много ме цепи главата. От часове наред. Добре, тази песен. Радвам се, че ти харесва. И на мен много ми харесва. Кликаме на Норазавърския ни сейф. Ще на 26%. Това значи ли, че ни остават още... Колко? Много бързо ще минем. Само 4 стрима. Добре.
Warbringer, който още не сме видели, а жара. Най-вероятно си мисля, че ще я покажа на Близкон. На близко. На Gamescom. Естествен центъра на постера на Blizzard с Gamescom. Йоп. Клик. Не бонус. Нали не кликнах на бонус? Или то просто беше зелено, за да ми покаже, че има нещо там. Hi, UX Forever! Hello! Добре, тук отключихме шкафчето на тази жена. То нали е запомнило, че сме го отключили? Искам да се надявам. Да, добре. И тук нямаме, значи, друго за търсене. Каква всъщност ни е сега следващата цел? Go to the Ginger Cat. Аха, там... Това е заведението, в което е работило това момиче. Оле, талмички, чак сега ли забелязваш новата емотка? Да, сега ще отидем в работното място на тази девойка. Да видим какво знаят те за нея. За момента знаем, че това е дело на един сериен убиец, който си подбира жертвите по име, но също така са в определени местности в Англия или квартали. Или... Нямам никаква идея. Сега сме в нещо си Баксуел ли беше? Бексхил. Бексхил е супер близо до Баксуел. Да, предишната жертва беше една госпожа Ашър, Алис Ашър, Ендовър. Да, нека да видим какво ще видим с тази девойка. Може би да си говорим с този пич, чието име толкова служливо забравих. Искам да му казвам Дженкинс. Да кажем, че е Дженкинс. Но Дженкинс явно не. I must. Добър вечер. И баво на балото. Искаш да си говоря с него. Объркана съм. Friday, thank you за хостчето. Но той е точно тук това заведение. И да видиш. Newspaper. Аз не помня какво имаше в тази снимка. Но кажем, че да. 100% е това. This is definitely where the photo I found in the hut was taken. Definitely. И здравейте, хора на Friday. Търсим сериен убиец. Бао, Hellraiser. Да дойде да си гукаме заедно. Гукайте си в Don't Starve. With all these tourists, these shops must be thriving. Бях забравил колко са им добри акцентите. Имам технически проблеми. Не, днес не се чувствам супер добре, да реших да играя без камера. И за това така. Пустичко. Може ли да влезем вътре? Сега ще влезем, искам само да го гледам. Те ми твърде дълго да схвана. Там нищо няма, нали? Да, окей, хей да влезем в заведението. С играта я нямам, искам да им разваля лавчето. Не мога. Клик. See the timeline and the bonuses you will be able to relive. I'll be with you in a minute, gentlemen. Тук сме във връзка с трупа на плажа. Нека да огледаме. This is a well-laid table. Nothing is out of place and, above all, no creases.
Знаеш си подреждането на маси. Истински джентъл. Сам какво има. Ами, ще се опитам да говоря малко по-силно. Съжалявам за което. Вълчане, стегни се. Стягайте се всичките. Леле. Така, ами тук няма никъде за ходене, така че... или... огледало. Нека да видим. Ох, разбира се, че ще се огледаш. Малкия ми нарцис. Ой, мамин сладък. Много ти е хубав мустак. Най-хубавия мустак. Браво на поронцето. Девойко. Something tells me that she's the owner of the ginger cat. Религиозно е. Знае как да брои. Има тегната прическа. This woman must be the owner of the ginger cat. Oh, she is a ginger Looks like cat, get something it? is bothering her. Oh. Perfect. How can I help you? Something's A hot bothering her. chocolate and a tea for my Just- friend, please. I'll bring it straight away. Боже. Жена, защо така? Мис Мериан. Трябва ли да казвам Мис Мериан? What a pity. I don't have any chance to make it work. Все някаква музика. Let's snoop around, shall we? I need to know the time range during which Betty was working on her own. These are the different waiting staff's bills. Which ones were written by Betty? Не виждам. Can I? Какво се познава? Бети. Добре, тук пише, че вчера това ли значи? Че работим между 11 и 1? Само? Просто кратко. Всички мустаци са прекрасни. Така е. Лов. Добре бе, девойка, кога успя да се разболееш? Ами, днес трябваше да се разкарва малко като идиот. И не знам колко съм болна, колкото просто ми е зле, но... I feel like crap. Талмата пък е пермаболен психически. Aren't we all? Не се напряга, не исках да накарам. Не, it's okay, Friday. И без това трябва да говоря малко по-силно, че като видях нивата в Опс, какви са, леле. Просто, да, ще трябва да си усилите малко повече, за което съжалявам предварително. Да, и не мога да бусна повече, за жалост. Дали дед се посещава това кафене? Особено ако има истински котки вътре. Дед, ето кажи, не посещаваш ли такива кафенета? Ти пише курсивно. Така е. Браво, Марти. Why I flame. Как искаш да ти чета името? Така, добре, да, тя пише по по-особен начин. Имаше един хелоуински шрифт, който изглежда по подобен начин. Ето тези са нейни, като гледам. I should consult the register first. I think so. I should consult the register first. Може би трябва да кликам нещо там. Тук. Да ми дава снимката.
странна работа. Сигурно трябва да кликна върху... Where is Betty? Betty worked from 11 a.m. to 7:30 p.m. Oh. Would she have been alone at any time during her service? Ами като гледам, да, между 5 и 7 и половина. Interesting. Betty was alone between 5 p.m. and 7:30 p.m. Who did she serve? Между 5 и 7 и половина. Да видим. Има два варианта. В 7:20 е последния. Most probably a single man, a whiskey lover, maybe the murderer. This bill may have been written by Betty. There is probably another one. Да, друг е... Това също прилича на почерка на Бети от 5 часа. Something's not right. Betty was alone at just one of these two times. Това Most също е нейно. probably a family. This bill may have been written by Betty. There is probably another one. Most probably a single man, a whiskey lover, maybe the murderer. Betty served a family and a man on his own, a whiskey drinker, maybe the murderer. This information will help me to progress. Виждаме как ги разгледа тия неща, като собственичката просто я нямаше. Мега наглия тип. Gentlemen, what are you doing? И ти какво оставаш тук лична информация на тезгяха? My name is Hercule Poirot. I'm not I am a anti-GDPR. detective, and this is Captain Hastings. Does Betty Barnard work here? That is Hastings. correct. She should have been here a while ago. Punctuality is the first rule of politeness. I fear that Miss Barnard will not be coming today. Or any other day. She has just been found, dead, on the beach a few hundred meters from the cafe. How awful. Poor young thing. What happened? She appears to have been murdered. This is most distressing. How this will affect my business, I shudder to think. Wow. Damn lady. It's an advert for the town. Ask what she knows about Betty. От тя звучи като типа, който би се интересувал от Do това. not be so sure. Miss Barnard's tragic death may be a good advertisement for you. It makes one despair of human nature. Poor young girl. She was a hard-working and pleasant young woman. I didn't know her that well. She'd only been here for 2 summers. I know that she had a young man. He used to call for her sometimes. Ask if her gentleman friend might have attacked her. Asked if the man in the photo is her gentleman friend. Нека да питаме. This photo was found. Is this him? Yes, that's him all right. But I haven't seen him for some time. Their relationship was going well. That young people no longer have morals. Това ще ти хареса. I find young people today very hard to understand. You needn't tell me that. A few weeks ago, they argued just outside the cafe. Imagine what my customers must have thought. Ask why they argued, sympathize about the difficulty of keeping a respectable establishment. Нека се пак да Do you know питаме. the reason for the dispute? I'm not on those sort of terms with my staff. Now, please excuse me, I have work to do. Трябваше да карам с очевидното. The This guy's a customer pretty who ordered the undercover. whiskey might provide us more information. He may have been the last one to see Betty alive. It is an interesting idea, Hastings. Maybe he is a regular guest. What do you think, mademoiselle? I don't think so. Our regular guests tend to order tea and cakes. At this time of the year, there are a lot of tourists about you never see again. That's what I thought. Time to visit Betty's home. Харесват ми веждите му. Много приятно са анимирани. Ох, леле, чакайте малко да настигна чата. Го изгубих нишката.
Я да видим сега. Личките, на които е писал курсивно са Бети. Да, абсолютно. Лейме, окей. Чак да съжалявам, като те слушам. Как се опитвам да ти произнеса името ли? Върквах малко и чух за настинката. О! Легит се чудя дали да си планирам качването на опит в WoW, само и само за да изиграя World of Draenor. Ама ти можеш да си изиграеш така, в смисъл дори да качваш. Това не е кой знае какъв проблем. Това сега тъжа от време се връщам и минавам квестовете там, въпреки че мисля съм 110. Пък и предпочитам да one-shot на всичките глупости и да продължавам напред. Аз преди малко се прибрах от работа и ще хватна някаква студена лазания. Ох, студена лазания. Каквато и да е лазания, рили. Много разхвърлено ще ми стане. О, не ми паузирай. То къде от Stormwind май ставаш това? Прасето се опитва да си изяде къщата. Така. По-добре студена лазания, отколкото умрях от глад. О, I agree. Food пред no food. После ще ти е супер лесно да ги оверлевелваш. Indeed. Много ми е лесничко сега на мен. Тегавото е, че трябва да чакам за много неща, като шипярда. Ох, това шипярд. По-добре студеното. Вау, хора. Каква е тази смърт днес? Скоро минах тази аудиокнига. Интересна история. Коя аудиокнига си мина? На Агата Кристи. Готинко. Не съм я чела. О, и книгата и Агата Кристи, честно казано. Време е да я подхвана. Послушаме хаджи от фигурата. Ами, играта на мен много си ми допада, между другото. Доста е приятна. Няма как да е каджит, за да е каджит. Това трябва да е свят пълен с бъгове. Така, the bugs define you. Я да видим сега какво можем да правим. Няма какво друго май да говорим с нея. Трябва да идем в апартамента на Бети. Ванката смята, че лова днес е по-лесен и от често срещаните кифли. Ванка юплея. Лейм относно The ABC. Книгата ABC Murders казва интересно е написана. Агата Кристи наистина има невероятен начин на разказване. Радвам се, че ти харесва. Това го видях, но за всеки случай ще кликна пак. This is a well-laid tip. Да. Всичко е 6. Някой преди много години ми каза, че в последната книга на Агата Кристи за Пуаро малко е щупила четвъртата стена с Пуаро. И едва ли не той си е говорил с нея накрая, един вид знаейки, че тя е там, че е знаел, че тя е била там през цялото време или нещо от род. Истина ли е това? Някой знае ли? Ако да, звучи доста готинко. Интересен начин да завършиш подобно поредица, тъй като знам, че има съобразно много книги. А въпросът е, как да тръгна сега от тук? She is the owner, she doesn't know very much about her employees' private lives. Above all, she is concerned about how the case will affect her business. Добре. Няма нищо интересно. Горе са. Не би да е тук някъде. This is definitely where the photo I found in the hut was taken. Не. Лата? Може би ме чака там. Благодаря ти за фолова Флейм. Очака пише преди да разбера, че първата вълна детективски романи е безнадежно вързана към високата класа и брутално лишена от досък до реалния свят, дупка запълнена от старите добри хардбоилд романи. Ох, изпуснах книжка. Мога ли? О, с теб ще говоря. Тук нещо мога да правя. Не!
Не исках да си I говоря think с we've него gone първо. past the Barnard's house. Luckily for me, you have an exceptional sense of direction, Hastings. You are a great explorer. Добър Хейстингс. Good boy. То си пише 22. Ох, че съм сляп. How do you do, mademoiselle? Hello. My name is Hercule Poirot. I know you. You're that detective we hear all about. Същия. I do not know if that is a compliment, but I will take it as one for now. You are Betty's sister, I believe? Yes. My name is Megan. Сори, come Меган. Please do. Не звучиш като човек, който току-що е загубил сестра си. But hey. Им каза последната. My parents are at the police station. I doubt they'll be up to speaking to you later. Do not worry, we will not bother them. Сега ще настигна Did чата. you know your sister's plans for yesterday evening? No. I arrived by train this morning. My parents called me in a panic when they discovered that Betty had disappeared. She went out last night, but she didn't tell them where she was going. What was your last conversation about? Her new dress. She wanted a pair of black stockings to go with it. Mother brought her a pair. The very day it happened. She was crying. And to think that Betty never even wore them. Poor Mummy. Първо да опипаме всичко, Megan преди да invited говорим me с to жената. examine her sister's bedroom. I should take advantage of the opportunity. Сега веднага ли? Ама, не, чакай. It would not be polite to visit the house without being invited to do so. Не поканяте я сега. Джейн казва, последната нейна книга на Поро не е нейна. Ама не знам дали ти за нея говориш, че изтървах доста от това, което каза. Тя е доста по-дълга и започна в едно ресторанче през нощта, навън е да прогледен мрак. Ами това е, че не знам. Не съм 100% сигурна дали е негова или не. Просто знам, че чупи четвъртата стена и Пуаро знае, че е литературен герой. На времето. Значи събирате се група лоци, почвате да пускате ритуал за Дулмгард. Ако умре кастъра, Дулмгард да ви е баба-мамата, ако го призвеш с Бейна в Дулм, трябва да го опитомиш и пак има шанс да се освободи и да те поуми. Сега. И тук пускам за някакво време някаква Дулмгард да вкарва някакъв DPS. Да, доста е лесничко сега. Не знам преди как е било. Разенган пише, добър вечер, Норче, как си в тази топла вечер? Не супер добре, but I'm This getting there. gramophone is magnificent. It is a one-off, without a doubt. А ти как си, Family Разенган, не photos кажи. and fires. Family Само това? Добре. Не, сега ще си говорим с каката. Значи не е това. Не знам, може би. Може и да е тотално измислица или въобще да... И източника не е най-достоверния. The Barnard appear to make music a priority in their budget. Пиано, цигулка. Their home is modest, but the Barnards are definitely music lovers. Да. Добре, нека да си поговорим с нея. И го гледаме първо. What is she feeling at the moment? Снимката е сестра и предполагам. Betty's older sister is not just sad, she is angry. Hastings always pays more attention when young women are being questioned. Хейстингс, ама чакай първо да се огледам в огледалото. Много е важно да си включа малко мустачето. Така. Чудесен.
плюс 3 Eagle Points. Чина. Като говорим сега с жената, след като сме се огледали, знаем, че сме невероятни. Let's get Betty had a few. Get Betty used to go out a lot. Well, нека да имаме това. Did Betty go out often? My sister wasn't a child, sir. She used to go out. She enjoyed films, dancing. She was a very good girl who didn't hang around with men. That's what they always say, no? The pain is making you bitter, Mademoiselle Barnard. I'm not interested in your compassion, Mr. Poirot. Très bien, mademoiselle. Could you at least tell me a little about Betty's young man? His name is Donald Fraser, a very nice young man. Но това ли ще ми кажеш? Всички са такива. Oh, excuse me, I have to answer that. But of God course. damn it. Betty's room is opposite the stairs on the first floor. Feel free to take a look if you think it might be useful. This young woman is far too clever not to have anything else for us. Със You сигурност. think she's hiding something? That is what I'm trying to find out. Surely you don't think she did it? Яво! I did not say anything of the sort. But young women always ruin your judgment, Thank you за Hastings. хоста. Who knows, maybe Megan was jealous of her attractive young sister. Това е... I see. О, вау! She Това may е have had рейд her плюс sights хост. on the God damn. inheritance. Or maybe she was in love with Moment. Donald Fraser. We have to study all scenarios, even the most unlikely. But I doubt that Mr. and Mrs. Barnard are rich enough to justify murder. While I try and get Miss Barnard to talk, I would like you to try and find Donald Fraser. He should be easy to find the estate agents where he works. Bring him to the Ginger Cat. I would like to talk with him before the chief inspector finds him. Чудничко. Добре, значи има да тършуваме из дом, а през това време thank you, Яфо, за рейда и за хоста. Не е перфектният момент, може би, тъй като не се чувствам супер добре и съм и без камера и говоря малко тихичко и смотаничко. Но добре дошли на всички, новодошли. Играя една много приятна игричка, базирана по едноименната книга на Агата Кристи, The ABC Murder се казва. Това е великолепният Пуаро с още по-великолепните мустачки. И търсим един сериен убиец. Дали ще го открием? Така, стаята на сестра ѝ, на тази жена, която открихме мъртва тази сутрин, е някъде нагоре, така че нека да се качим натам. Въпреки, че крадете зрителите, спите да те гледат заради вас. По-качествено е тук. Торбо. Им предлагаме различен вид контент. Различен вид качество е. Ох, пак ли се огледа в огледалото? God damn it, Пуаро. Леле, какъв си. Ай, микрофон. Добре. Looking at all the clothes she took out, Betty must have had a problem deciding what to wear. Maybe she had a date? Дали е била с годенника си или била с някой друг? Де. ASMR. Adorable. Супер. Трябваше да ме сцепи главата, за да тръгна да правя ASMR стрим. It looks like Betty was also a music lover, the same as her family. Явно обича да пее. Lovely. Without a doubt, Betty used to sing. Yeah, used to. На мен малко са ми тихи грати на орахеите, изведнъж. Ами да, за жалост не мога да си увелича повече микрофона. В момента съм го надула на макс. Може би ето така ще е малко по-високо. Изместил съм си слушалките. Това Detective Game ли е? Indeed, Detective Game е. Той стрима за богатите европейци и американци.
Децет стримва Diablo 3 най-често. Иначе, освен това, пише за Icy Veins, всички работи Diablo 3 свързани в сайта Diablo, в сайта Icy Veins са от Децет. It looks like Betty has a very busy life. Oh, indeed. Невъзможна любов. Добре. Betty liked luxury and going out, and being as pretty as she was, she probably did not have any problem getting herself invited. That's it, Fortnite. Wait, I wouldn't hold my breath. Не знаеш. Много ме кефят някакви такива криминалки. Радвам се, Трекс. Дано и тази ти допада. With an handwritten title. Betty must have recorded the demo. I'd be interested to hear it. Димо ли каза? Holy shit. A record sleeve. Ама защо не го взе? Няма ли да го вземеш? Явно не. Какво има на шкафчето? Има програмка под стрима. Точно така. Можете да видите какво ще правим тази седмица. В понеделник апдейтваме програмата за предстоящата седмица. Искам да играя в Fortnite, ама няма пари да си я купя. This small key should be useful to me. О, нека да вземем това малко ключе. Взе ли? Окей. И това е... Нещо друго има тук. Have you? Тук пише едно от две, значи трябва да има още нещо тук. Уид, мисля, че именно защото е безплатна. Кой ще стримате в Fortnite, че да обираме джобни на 20 годишни за събс? 12. Ох, не мога да чета. Добре, нека да... Нещо от тук ми липсва. Но не виждам място, където да го завра това ключе. Really? Ами добре, след малко ще се върна тук. Ако се досетя въобще. Оле, колко се размърда чата. Мога да наваксвам. Не ти е удобно така да взимаш игри от хората. Ама хайде бе, Яфо, знаеш, че ще била в Fortnite. Something on this clock bothers me. There, that's better. You've won a trophy. 4-leaf clover. What? Чакай, какво? Strange. A sheet of paper is blocked in the clock. Blocked in the clock. Strange. A Звучи sheet of яко, paper нали? is blocked in the clock. Никой не знае Вълча какво иска, дори самия той. Вълча, ако знаеш какво искаш. Няма да видим каква е тази хартийка. И дръпни го да е. Глей се къв си. А ти какво си? What a strange mechanism. I don't think it serves to turn the hands. Няма да... Какво се очаква тук? Мисля... Аха, ясно. Или... Oh. The cogs are blocked by these wooden panels. Добре. Може би съм жена. Вау. Вау, Вълчак. God damn. Бих нарекла това сексизъм. Това е ASMR стрим ли? Не, това е боли ме главата стрим. За жалост.
Ох, не, Марти, защо смени тайтъла? Год. Ох. Все още не съм много сигурна как работи този механизъм. Нещо в центъра. Тук има кръгче. Тук е едно квадратче. Yes, I get it, I get they're blocked. Тук и може би просто всички трябва да са застанали по един и същи начин. Добре, нека да го закараме това така и това тук, ето така. Това не мисля, че има каквото и да е значение. Yeah, no. А това ако го сложим ето така. Не, че имам идеи, в момента малко цъкам на посоки, ако трябва да съм честна. О, не, че не си личи. Да го върви отляво и дясно. Тихо е. Марто, кажи на Дора да стържа с ногти по бюрото. Държа аз. Коментар на един селянин от провинцията казва Вълчака: ей, аз не съм сексист. Аз за жени не мразим. What? Жени само... Ах, господи. Ако събнете, получавате гол Инстаграм от Марто, хаштаг обещано. Аз съм навита на този хаштаг. Абсолютно. Той е за $25 събове. Добре, guys, $25 съб и гол Марто, I guess. Лично ще ви го снимам. Да се наслаждавате. Сега какво по дяволите трябва да се случи тук? Как да го мръдна това панелче? What does this mean? Ох, сега видях стримът и преди 7 дни, според мен не звучиш толкова странно. Има и фейскам. Good. Не, мисля си, че това би трябвало да се завърти. Така ще се смъкне този чарк и тогава ще мога да махна този чарк. И въобще, защо си такова? Какъв е този пъзел? Това е логиката тука. И Фред ли сте? О, не, fuck this. Трябва да има нещо друго за правене. This metal disc is stuck. Това не ме очудва изобщо. This metal disc is stuck. Ще завра ключа тук. This metal disc is stuck. Аз колко време си тук? Колко време си тук? 11 месеца. Браво, Вълчак. Добър Вълчо. Добре, тук тези парченца са дървени, но ето тук метални, някакъв таков. Вижда нещо вътре, което най-вероятно ще се... This decoration appears to be firmly fastened. Как ще кажеш fastened? Чакай, това не се произнася. This decoration appears to be firmly fastened. Мога да зумвам по най-странните неща в тази кутийка. This decoration appears... Добре, всички са firmly fastened. Damn! Дед, кутинка 11 месеца, holy shit! Дед има много як микрофон. This decoration appears to be... Добре, всичко е firmly fastened. Щом си рекал. Кръчетата се развиват. Дали? Ама... Не пише да мога да ги развивам. Просто ми казва, че са firmly fastened. Почему? Тук няма друго за правене. Ох, добре, ще огледам някакви други неща из стаята. Initialized. Ах, не. Окей, yes. Leave. Все нещо друго ще има. Горните. Тези куличките отгоре.
Ох, още веднъж чуя как казва, че нещо е firmly fastened. I'm just gonna firmly Something on this fasten it. clock bothers me. Кликти. Добре, нека да го караме на Well, 12 that's часа. Така. И да обиколим всичко. This leg is not well attached. Разбира се, че това, This което leg is not well attached. не съм пипнала, ще се окаже счупено. This leg is not well attached. А защо го наричат This leg кръче? is not well attached. И защо не ми даваш просто да го махна? This leg is not well attached. Що са... О, мога да го дръпна. Окей. О, божичко. Такова ще се с мене. Защо? Къде отиде това? Падна ли? Ау. Could the screw be slightly loose? Could... Не го казвай отново. Good. Така. It should be possible to open the wooden panel. Look, a key. This could be useful. Със сигурност. А това тук какво е? Аха, добре, това може би е локацията на онези квадратчета. Добре, значи 3, 2, 1, 2. What's this? Окей, нека да пробваме. What a strange mechanism. Не. Така. 3. The cogs are blocked by... Тихо. Не ще да те чувам. 3, 2, 1, 2. О, да, вярно. Окей, сега взимаме това ли ползвам? Предполагам. Пляк. Не, явно още не. Така, и сега... Не, все още не мога да го I ползвам. definitely need an object to make these cogs turn. Това ще стане ли златничко в някакъв definitely момент? need Не, млъкни, не искам да те I слушам. definitely need... А всъщност, те са с различна форма. Аз не мога да ползвам това ключе тук. Трябва ми друго ключе. Това, дали е такова накрая? Не. Добре, значи трябва да намеря от някъде друго ключе. I suppose. This wooden panel is blocked. I can't open it. Трол Спикс казва: Нора, би ли стримвала на онази игра, където Тито беше направил поредица, май беше Ръсти Лейк? Не се сещам за коя игра става дума. Ако можеш да ми напомниш или да ми пратиш линкче, не се сещам. Мен трябва да са повече, ама Twitch автоматично ми беше дал unfollow. Вау, честно ли? This is an apple. Oh god. There's a TV that looks like an apple. Guys, какво говорите? Когато осъзнах, че всички тези механизми са отравои и ми трябва един варетник като хората. Нали? Това не мога да го пипам. Yep. Добре, тези метални парченца. This wooden panel is blocked. I can't open it. А отдолу нещо дали има? Nope. Не мога да видя отдолу. Ай, букашче! Като се знае, че всички тези механизми... Да. Right. Какво мога да ползвам в такъв случай? Странно ми е, че не мога просто да изтегля тази хартийка. То пък да не мога. What does it open? A new lock? Is it? A new lock has appeared. What does it open? Би трябва да го завъртя. Yeah. Не се завърта. Като го натисна, нищо не става. Не мога да му закарам ключ. This metal disc is stuck.
A new lock has appeared. Ама What does it къде го open? този лок? Ключето по средното колело. Ами... То реално няма как да се завърти. Тези му пречат. Аз затова не съм го пробвала там. Ah, something clicked on the front of the clock. Как? Как по-точно? Ама чакайте сега. Верно ли е? God damn it. Не, това не работи така. Здравей, не. Как си? Вратичката се отвори с скръц. Ето тук имам писмо и още едно писмо. This could be useful. Дали нещото натикано в часовника е useful? Betty, I enjoyed a wonderful evening in your company, and I hope that we will see each other again very soon. D. My dearest Betty, I know that your art is already spoken for, but you are the most beautiful dancer I have ever had the pleasure of meeting, and I am impatient to see you again. Adrian. Малката Бети си има почитатели. Интересно. Капа. Gee, thanks, don't it. Може така работи часовника, с това ключе се навива. Ама не, то не е до навиване, е просто тези двете парченца отстрани, как по-точно ги бутнах по такъв начин. Трябваше по някакъв начин да се махнат първо, за да може да се завърти това парче по средата. Не приемам. Голям фен съм на сериала с Дейвид Същът. Просто уникален. Да, гледала съм няколко епизода от него. Много ми допадна това, което видях. Ето имаше часовник, за да го навиеш, трябваше да пуснеш монета. Вау! Фенси! Какво още имаме тук? Разгледах вече часовника. Тук няма нищо. А ето тук нещо ми липсва. I've finished. И това кръгче тук ми е много интересно. Дали няма нещо друго за отключване? Може би в кутийката? Не. Мога да върна снимката. Оп. Какво е тогава? Защото пише 1 от 2. Чава ли си Агата Кристи? Не съм, но съм много навита. Пропуск е със сигурност. Не виждам тук какво друго може да има. Тъжно. Доста странно. Какво ще остава? Иначе разгледахме останалото от стаята. Ако имате идеи там за нощното шкафче, между другото, казвайте. Гримове всякакви. Има ли какво да отключа тук? Допълнително. A box of new stockings. Това явно е новата кутия, за която говореше Страй. Това го видяхме. Втората нищо. Еми добре, поглеждам само за последен път. Ако не намеря нищо, не намеря. И това е. Medicine to prevent voice loss. Did Betty колко have пъти го problems кликнах with това her нещо? voice? Шегуваш се с мене. Май няма друго тук. Така че слизам надолу. Да видим сега. Добре, още нямам нови мисленки. Тук да е съспект. Надали, лезем до 5 с рекърд. А той все пак го е взел, така ли? Добре. Нека да тестваме. Но явно ще трябва да си ползваме тук ключа. Let us see. What is this cupboard hiding? What is it hiding indeed?
This looks like solfège. This looks like solfège. Добре. А защо просто не взех плочата от стаята й? Малко да ми е ясно. I cannot open it. It looks like the mechanism is blocking it. Колко ядосан само. That doesn't work. I must have forgotten a step. That doesn't work. Добре, излезна вън маничко. An illusion. What are you hiding? Indeed. Тук има нещо. Какво си ти? А ти какво си? I cannot open it. Що си толкова ядосан, бе, Пуаро? Успокой се малко. First of all, I have to take the ender. Ама, какво му стана на този човек? Няма да те слушам такъв. There is bound to be a clue somewhere. Аха. Предполагам, че онова нещо долу ще ни помогне. Но първо, нека да сложим дръжчицата ето тук. It looks like... Имам предложение. Аз съм на 14 години. And I find what a humor funny. Да го навием. Това ли беше? Това си. Браво. That doesn't work. I must have forgotten a step. That doesn't work. I must have forgotten a step. Може би трябва да го вдигна първо. Или не? Мога ли? Nope. Не мога да кликна върху нещо. Добре. Сега няма нищо друго. Тук няма нищо. Окей. Това ще си го снимам. Така ще ми е... Ох, леле, колко е светло. Очите ми. This does not work. That's what she said. Музикално пъзълче. Indeed. Ох, боже, екран е толкова тъмен, че телефона ми чак не го хваща. Уникално. Освен това ми пада и батерията на телефона, което е супер. Но пък края на деня. Нормално. Така, и сега какъв беше пъзъл? Защото вече го забравих. Така разглеждам сайта да основи има. Ева за труда. Леле. Сигурна съм, че децет сега се изчервява. Това не мога да го въртя, така ли? Добре. Ами това би трябвало да се равнява на 4, което значи, че трябва да смесим такова с такова. I guess. Явно не. I guess not. Там, между другото, може да ми посетите сайта arx.bg. Децет се старае всеки ден да качва супер интересни статийки. Така че ви препоръчвам да им хвърлите око. Освен това, Марти от известно време насам подготвя нов апдейт за сайта и изглежда супер мега добре и съвсем скоро ще го пусне. Ще бъде много по-лесно да виждате всякакви новини, ревюта, мисли и така нататък.
Определено би помогнал, ако виждах екрана. О, демет. Добре, ами това нещо според онази рисунка, ето това нещо се равнява на 4. Ако зацепиш, казай да помагам. Окей, wait, thanks. Ева, ако почвам да виждам и мисли. Ами, те в момента си нямат май отделна категорийка, но съвсем скоро ще си. Да, разбрахте. Апропо сериалите за Порос Дейвидса, че са два, единия на LWT, а другия на ITV. Не съм сигурна кой съм гледала аз. Може би по определен начин трябва да ги събера. Това надали е то. И това са само плюсчета. Ако имаше минус, ще да им доста повече варианти. Надали. Да, това би трябвало да е едно. Не в картинката пише, че това е едно. Явно нещо ми обягва. Да, ако искате да виждате мислите си, можете да влезете в arcs.bg/editorial. Добре, ще разцъка малко по други неща, че ще забия тук и няма да е яко. Това съм го навила. Тук явно няма какво да правя за момента. Нещо от механизма ми бяга. I cannot open it. It looks like the mechanism is blocking it. Сега видях, че има ревю с Телари сайта. Това е една много добра и хубава стратегия. Чудесно ревю, между другото. Broken Tool доста се стара с него. Той е адски голям фен на играта, така че е писано и с много любов. That doesn't work. I must have forgotten a step. Аз няма как да сложа плочата тук, ако не вдигна тази джуджавка. Но ако в тези серии Пуаро е със секретарката си, мисля, значи е по-добрият. Ами по-скоро не помня секретарка. Така че явно съм гледала другия. Явно. Сега мирише на кюфтенца. Норо, гледай по-добре. Ще. Ще. Изпускам ли нещо пак? Сигурно. Май няма друга. Ако изляза от пъзела, вероятно ще ми каже, че ще се затрия. Да, не искам да бягам. В грамофона има лост. Къде път е лост? Вау, как успя да стигнеш там? Но това, дето дига перцето. Аз не вих това нещо, ама то не е същото. Къде видяхте лост? Нищо тук не мога да кликна. Или да дръпна. Или да направя. Първото едно нота, второто две ноти, третото две ноти. Ама защо? При положение, че това би трябвало да е 4. Не схващам. Нали? Не? Боже, определено не разбирам. Всъщност аз не мисля, че съм видял картинката като хората. Защо се изчекнат пъзъл е това?
ти излязти ногтите. Ама... Да, бе, аз това малко не разбирам. А ти това имаш предвид под една нота и две ноти. Ох, не, тихо бе, пора. Това ли имаш предвид? But how does this make sense? I don't get it. Защо ще е такова решението? Тук дали има нещо? Може би в снимката? Не. Странно, че снимката все още ми седи в инвентар, въпреки че не виждам да има нещо, кой знае какво в нея. Нещо надраскано тук, може би. А или по плочата евентуално има текст. А, добре. 7-8 т, I guess. Каквото и да е 7-8 т. Седем, 8. Just have to put the record on the gramophone and start it. Да видим сега. Thank you, Wade. Тук. Ето вече се отключи това. Не исках да слизам долу. Така. Клик. Друга работа е това. Клик. И айде. Yay! Oh, Donald! We're in the middle of recording. Sorry, Betty, but it's not wise. The doctor said you should rest your voice. Oh, Donald. You're such a killjoy sometimes. Betty was such a good singer. It's true. Did she have any problem with her throat? Yes, she had to be careful with her voice. Of course, she didn't follow the doctor's advice. If Don didn't insist, she... Well, it's too late for all that now. Какво ли е имало? Добре, накъде сега? Continue questioning Megan. Хай, бабо! Между другото си почти на края на този чаптър. Ами да, усеща се като към края. Той миналия беше доста кратък. It looks like this woman is single, but she has feelings for someone. 100% с любов ще гледам нечия снимка. Добре. Кажи ми, че е влюбена в Доналд. She is looking so intensely at this photo. But is it really a sister that she's studying in this manner? Не, Уит, не ми казвай. What had Betty planned to do with her evening? Я да видим. Betty probably planned to meet someone that evening. Betty used to go out a great deal. Okay. There are a lot of visitors this time of year, and unaccompanied guests came to the Ginger Cat and ordered White Horse whiskey. Това няма кой знае какво значение. Тя беше удушена май с колана си или нещо такова. Явно не. Clue missing. Не ми липсва информация. Но каква? Какво друго? They made the perfect couple, am I correct? Yes, in a way.
She was pretty and he... Well? He's a bright man, with a promising career ahead of him. Mhm. He would have made Betty a good husband. He was always attentive and generous. Oh, a true gentleman. I hear a note of envy in your voice. You must have heard wrong. Donald appeared to be very much in love with your sister. Yes, he was mad about her. Mad, you say? Being madly in love can often be destructive, and Mr. Fraser was known for being jealous, I believe. No more than average. Men are always slightly possessive, especially when they are with a pretty woman. I am not your enemy, Mademoiselle Bernard. And you are not my friend either, Mr. Poirot, sir. Oh, wow. Yes, but your lies are not helping Mr. Fraser, or you for that matter. I know that Fraser was jealous, but I wonder why you feel the need to protect him. Protect him? I hope you're not suggesting... That you are Fraser's accomplice? There is nothing to suggest that, at least not yet. It would appear that your sister's murder is the second in a series that we have to stop as quickly as possible. The first was in Andover, and the same as your sister, the murderer sent me a letter informing me that a crime would be committed in that town. Now can I count on your honesty? Yes, you have my confidence, Mr. Poirot. Don is a quiet and sensitive young man. Slightly reserved, too. And as is often the case with reserved people, when he flew into a temper, he completely lost control. He could be so violent. Betty was frightened. Защото ти сякаш ги харесва колко е бил The first агресивен. time was about a year ago. But they rowed more recently. Donald found out that Betty had lied to him. She said she was going out with a girlfriend, but she went out for dinner with a married man. It was an awful scene. She told him that until they were married, she was free to go with whoever she pleased. Уха! Donald turned quite pale and started shaking and kept saying one day... Well? he'd commit murder. So you were afraid that he would become our main suspect. I know that Fraser was jealous, but I wonder why you feel the need to protect him. Exactly. Had you not told me about Choke the me, case, I Daddy. would never have dared to tell you about this little matter. Don loved Betty with all his heart. I can't imagine for one instant that he would hurt her. Very good, Mademoiselle Barnard. Thank you for your help. Fraser is at the Ginger Cat. The police haven't spoken to him, but they want to. Très bien, Hastings. Let's see him now. Au revoir, mademoiselle. My deepest condolences to your parents. Of course, Mr. Poirot. Започва твърде много да ми харесва And акцента на don't be Пуаро. too hard on Don. He's more fragile than he looks. If you say so. Let us now Или try може би е and просто get our мустачките. brain cells to work. Може би е мустачките. Така, нека да ги махнем. Ще първо тук. Пляк. Така. Не, wait. Така, добре, със сигурност не искала да излезе с мъжа си. Betty was seeing other men as well as Donald. Betty lied to Donald about what she was going to do the day before. She lied to Donald because she had a date with another man. She got a great deal. Може би е този мъж? Явно не. Туристи? Къде сме? Какво искаш от мен? Ама, what? Какво общо Let имаш us с now това? try and get our Obviously! brain cells to work. Това ще е най-тъпото нещо, сериозно. Акцентът му е толкова досаден, колкото айдъл анимацията му, докато стои на едно място.
Кой се държи така ръцете? I am pretty sure, Wade, че не си прочел баш това. This is a sophisticated game. И защо скрола на мишката излиза от тази страничка? Вау. Damn, okay. The victim was pretty. Sure. Betty was seeing other men as well as Donald. Megan kept looking at the photo of Donald and Betty. Megan is now Bernard's sole heir. Nah, не е това. Megan loved her sister. Megan is an intelligent woman. She really liked Donald Fraser. Може би това, че го харесва, но също така и обича сестра си и се чувства тъпо. Nope. Nope. Soft spot. Have a motive for killing her sister. Сигурно ме съмнява. Sure. Време е да разпитаме Доналд. Видим какво смята за живота и всичко останало. Пръсето на бара камерата indeed. Hi, Cold. Как си? You've seen Fraser, Hastings. What is your feeling? He's a big chap. Fragile isn't exactly the word that springs to mind. I talked to his landlady before seeing him. She went to bed at 11. Fraser wasn't home yet. Bien. Megan Barnard said he is a reserved character but with a nasty temper. We will see if this is the case. На снимката определено не изглеждаше да има някакъв грамаден тип. Няма да видим какво ще ни докарат. Let's see what the ginger cat dragged in. Това беше добро. Трябва да признаете. Гледай, че от заведението се казва Ginger Cat. Сега ще виж нататък какъв шит е. Вау, грейт. Очаквах нещо малко по-различно от това, I guess. How do you do, Mr. Fraser? You Hercule Poirot. Mr. Hastings said you wanted to speak to me. I did Yes. want to speak to you. I know that it may not be the right time, but I would like to ask you a few questions. Когато read the title. It's okay. Nobody does. Нека да му зададем въпроси. Нека просто го гледаме преди да му зададем въпроси. This man looks suspicious. Защо така? Турбички под очите. Порка. Това е същото уиски, което последно са пили вчера. Това работещо гледало ли е? О май гад. Leave me alone. Костюм. Donald Fraser is in a terrible state, as if he hadn't slept all night. And he's drinking White Horse. Leave me alone. Не. Как ще се окаже, че всъщност има Tell друго me that it's a убийство mistake. в Бексхил? That Betty isn't dead. Sadly, your lady friend has been murdered, Mr. Fraser. Oh, Betty, if only you'd listened. Може ли да мен такова уиски? Sure. Sure, идвай. Ask if he saw Betty yesterday afternoon. Say that Betty only ever did as she pleased. Ask what would have happened if she'd listened to him. Да питаме. If she had listened to you, she would still be alive. Should I take that to be a confession? With that sort of thinking, you must send a lot of innocent men to prison. Under different circumstances, I might even find you amusing, sir. Той не ми It's no харесва. time for amusement, Mr. Fraser. It is time to find your fiance's killer.
Did you know what her plans were for the evening? She said she was having dinner with her sister. Mm-hmm. Yet, Megan only returned to Bexhill this morning, Mr. Fraser. I didn't know. Right. May I ask you what you were doing yesterday evening? I spent the evening working. Your colleagues can confirm this? No, I often take work home with me. He doesn't have an alibi. Oh, he doesn't have an you alibi. have no alibi, Mr. Fraser. That's right. But that doesn't make me a murderer, Mr. Poirot. I would like you to leave now, please. Boop. Ah, I knew I'd find you here, Poirot. I thought the victim's young man was here. Yes, is all yours, Chief Inspector. Let us now try and get our brain cells to work. Did Donald have a motive for Betty's murder? There was a braided silk belt. Betty used to go out a great deal. The victim has marks on the neck. The two murders were premeditated and were carried out by the same murderer. Donald does not have an alibi. Donald was very much in love with Betty. Fai? Че няма алиби? Не. Но не. Окей, дали има мотив? Сега специално за мотива. Това, че тя излизала много. Че е бил супер влюбен в нея. И че е бил агресивен. Jealousy. Jealousy. He does not have an alibi. Look. Does Donald have a motive for all the murders? Well, not really. Не мисля, че му пука за другите жени. Donald may have killed Betty, but he does not have a motive. Definitely. Нищо общо няма с другото убийство. Romantic confessional. Спечелих achievement. Невероятно. He's Betty Bernard's fiance. He has no alibi for the evening of the murder. He was jealous and had a quick temper. He likes White Horse whiskey. Go to Bettense. Into the crime scenes. Sure. Няма нищо друго тук. Мога ли да си говоря с тази жена още? I don't want this young man here. Be quick and do what you must. Yeah, not great for business, is he? Not amazing. Fraser doesn't have an alibi and he's extremely jealous. You are very skilled at summing up. And yet you haven't asked Japp to arrest him. It is too soon. But I agree, without the letters announcing the crimes, Fraser would already be behind bars. Bon, I think we have enough elements. Let's reconstruct the events at the scene of the crime. I can't imagine how the murderer wasn't seen, though. Surely she must have struggled. Let us try and imagine the scene. Добро, какво тестираш? Да си пия една купа за поп. На плющия и Ида. И това изпи с мен една. The killer and the victim are walking on the beach. Miss Betty has a bag, a belt around her waist, and carries her shoes in her hand. Both of them walk slowly to hut number 5. Miss Betty enters the hut. А тя е в номер 9. It wasn't hut number 5. Let us think again, mon cher. Ама... О, адванс ли трябва да... Ясно.
The killer and the Защото все victim пак are те са били walking в on the 6. beach. Miss Betty has a bag, a belt around her waist, and carries her shoes in her hand. Both of them walk slowly to hut number 5. Напред. Both of them walk slowly to hut number 6. Yep. Miss Betty enters the hut. She leaves without her belongings. Then she hides a code. They keep walking. Then she removes her belt. The murderer moves behind her and then attacks her by surprise. The body falls, lifeless, on the sand. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. С оцет ли искаш? Не, без оцет, thanks. Едишън чей, пандурнир. Ало. Също така поп с оцет звучи леко странно. Without the ABC, we might have suspected Mr. Asher and Mr. Fraser. But by signing his crimes, the murderer is making sure he's accused. In a way, it is very generous of him. Generous? The murderer seduced Betty in order to lure her to the beach and kill her. Indeed, the young woman was certainly careless, but not stupid enough to follow a stranger. What are you planning to do, Poirot? Return to London, mon cher Hastings. Да видим. Връщаме се в Лондон. Бай, кака. It's been nice, I guess. Тая девойка стои паднала от миналата седмица на плажа. Преди се друго, защо просто не взех отпечатъци от въжето и готово. Не съм убедена дали могат да вземат отпечатъци от това въже. Специално. И от кога въобще отпечатъци? There is nothing more for us to do here. Има ли какво да ги преработи? Боб с пържено кифте, класика. Така е, мама, така е. Jap has decided to reveal details to the press. The alphabet murder is now famous. Как може сега всеки втори ще убива с това нещо? The more people who know, the greater our chances of finding out something of interest. Това не е невероятно. Poirot, I have a bad feeling. Зависи за къде е класика, за вкъщи е класика. Защо така всички кажете хай на да трапа, това е мама. Poor Mr. Poirot, not so good at these little criminal matters as you thought yourself, are you? Rather past your prime, perhaps. Let us see if you can do any better this time. This time, it's an easy one. Churston on the 30th. Do try and do something about it. It's a bit dull having it all my own way, you know. Good hunting. Ever yours, ABC. Но, често казвам, не съм голям фен на свинята, даже изобщо. Good hunting. Did you hear that, Poirot? The murderer seems to be taking it all as a game, a challenge. He will strike on 30th in Churston. We must warn Scotland Yard. По-бързо, можеш да го кажеш. Specify that. Fuck. By the way, Hastings, what day is it? Well, looking at the calendar, it's the 30th. No time to lose. We must prepare our suitcases for Churston. Mon Dieu, it is already 10 o'clock. I will call Scotland Yard immediately. Пирамид мастаж. Що за странни ачивменти са това? Чакай, тук има нещо друго на пода. In his haste, Hastings tore the envelope. Дали няма нещо интересно на него? И се envelope.
White Horse Mansion. White Horse беше името на уискито. Not known at White Horse Mansions in White Horse Court. In White Haven Mansion. Pour Mr. Poirot. Сред грешката е пристигнал по-късно, но нарочно ли е тази грешка? Боженчето и преди е писал. Всъщност аз мога да го въртя. Не мога да видя другата страна. Това е явно. Трябва ли ми друго? It is not a good time. Трябва да се обадя по телефона. Hello, chap. We received a new letter from ABC in the 10 o'clock post. Where and when? In Cheston. Today. Today? I'll inform the population immediately. I'll check the train times. Call me back. It is not a good... Добре. Какво имаме да правим? Compare the new letter with the other letters from ABC. А къде са другите писма? Това не са ли те? Явно не. Daily Flicker, July 30, 1935. ABC affair, no progress. The alphabet murderer is still on the run. Ever since the police found the connection between the Bexhill and Andover affairs, the inquiry has barely progressed. In this issue, we are publishing provocative letters sent by the killer to Hercule Poirot. Unfortunately, they have not yet helped to find him. Thank you за хвощето. Daily Flicker, July the 26th, 1935. The Bexhill Horror. Young maid strangled on the beach. Killer struck at midnight. Тук има друг вестник. Може би при вестника. Мараба. Тук. Нещо? Не. Нищо. Не, да видим какво ще си намерим този път. Bexhill-on-Sea, Sussex, population 24,703. Actually 702. Fortunately. Hastings. Hunting. Hastings' photo album. He is very proud of his bag. Има нещо общо? Hunting? Там пише Happy Hunting. Може би човека знае за Hastings? Ей, Джейсън! Хай! Не съм много сигурна къде са старите писма. Този албум не е за вегани. I lock my revolver in this drawer. I've not used it in a very long time. Да не вземе да ти се наложи. Hastings, what you are doing is an absolute disaster. That is no way to pack suitcases. О, леле. Heavens, we must hurry. We have to get to Churston before the murder. Така е. Hastings' order and method are always necessary, regardless of the circumstances. Okay. I'll let you pack them. Хора умират, но опаковай този куфър малко по-внимателно. It really is a disgrace to leave your belongings in such a mess. Малко трябва да си. Apparently, щом говори по-тихичко, това прави стрима ASMR някакси.
Хейстингс ще превари убиеца, като сам извърши убийството. Ха-ха-ха. The Renowned. Badly closed toothpaste. Ужас. От сокс. Ужасът. It only took a minute. А какво по-добре ли ги се твори? Poirot, you were right. Дали? I've just consulted the ABC guide. There's no hurry. The next train doesn't leave till 11:45. You see, there is no need to hurry. We will not be in Churston until tomorrow morning. After the murder. But why has the murderer warned us so late? It's not what he usually does. Did he do it on purpose? Very good question, Hastings. We should also compare the letter we have just received with the other two. Although I have very little doubt about what we will find. Писмото се е забавило просто защото не е написан правилно адреса. Но къде са писмата? Аз нещо... Какво изпускам? Не са ли те това? Some cool hair. ASMR винаги ми звучава като ASMR. I guess. Right, let us compare this new letter with the second one. Let us examine this more closely. Добре, и то е същото, а то е еднакво криво. Certain characters in the two letters. Yes, this I is weird. Така. Right, let us compare this with the other letter. Не знам как. Yes, the I characters in the two letters do indeed have the same defects. I have to find some other similar defects to confirm my theory. То е все същото. Yes, the A... Quite unusual indeed. Right, let us compare this with the Other letter. That's right. The A characters in the two letters do indeed have the same defects. I have to find some other similar defects to confirm my theory. W-то мисля, че... Да, W-то гледах. The W is not printed properly. Клик, Right, let us compare. клик. Of course, the W characters in the two letters do indeed have the same defects. My theory was right. These two letters were written with the same typewriter. Let us now try and get our brain cells to work. Така, Chap has decided to reveal details to the first alphabet. Where is now famous. Не мисля, че това нещо има общо. Tърси was sent at the right date. Грешен адрес. Ей, тия двете неща са важни. The letter should have arrived in time. The postmark shows that it was sent 3 days ago. However, our man made a mistake in the address, which explains the delay. Но... All the same, the post office Малко took ме е their страх, time ще направи correcting the подобна error. грешка. Come on, Poirot. Your address is not quite as well known as that of Scotland Yard. Poirot, the telephone. It must be Jap. I have some news from Churchton. Bad news, I'm afraid. Sir Carmichael Clark was murdered while out on his evening walk. Sir Carmichael Clark. The name is familiar to me. He was a famous throat specialist, one of the best in London. A wealthy man, he retired to Combside, a beautiful house by the sea. He collected antiques. A throat specialist. Втората мацка имаше проблеми с гласа си. Първата мацка пък пиеше някакъв сироп, доста силен за кашлица. Това би свързало жертвите.
Толкова сладко четърче. The victim is called Sir Carmichael Clark, one of the best throat specialists in London. The body was still warm when we found it. If we'd been warned earlier, we definitely could have saved him. It appears that the murderer made a mistake when he wrote his letter. A mistake? Точно. Lucky for him. And what if he did it on purpose? No. He's defined his madcap rules and he's sticking to them. It's a matter of pride for him. Shall we go up to the house, Poirot? Не съм убедена, че You go, това my е той. friends. I will come soon. Marshall mustache. Са най-странните ачивменти. Sir Carmichael's throat was cut. It's a clean incision, a professional murder. An ABC guide. The murderer's customary signature, covered in blood this time. Apart from the wound to the throat, the body is untouched. No cuts, no bruises. The gravel on the path has been sprayed with blood that covers a conical-shaped area, which starts at the body and becomes wider as it moves further from the bush. Това какво е тогава? Това тук е хрупа. Jap has emptied Yay, the victim's weed. pockets and has laid out their contents on this piece of wax cloth. Това какво е? Пръстен. Окей. Но A 5. signet ring, Съм 7. very probably with the Clark family's coat of arms. Nice, 8-7. Не, още нямаме пъзъл. Ще имаме. Ритъм още са тук. Спорт. Много странно застанали монети. Нищо. Nothing appears to be missing from this wallet. Ще трябва да търси по какъв точно начин девелопъра си е представил, че трябва да държа портфейла, за да ми го зачете. Сили девелопъри. An oriental dragon. It's an old piece, much older than a pocket watch on which it was fastened. Ключ. It is pointless. What, pointless? Exactly. Работа. This place is very calming. The site is exceptional. It is easy to imagine that Sir Carmichael used to enjoy stopping here every evening. Съм се прилича на пъзъл. Да, прилича маничко. Мислих, че евентуално ще се отвори частта отпред. The body is just in front of a bush. One of the only bushes in the surrounding area. Защо казва ария? Местопрестъпленията са много успокояващи. Спокоен тип е той. Не знам какво искате от него. Не знам какво друго има тук. Тук тръвата е малко смочкана. The vegetation behind the bush has been trampled. Let us now try and get our brain cells to work.
And with a clear outline, what was Sir Carmichael's position? He was killed. Blood covers a conical shaped area which extends away from the bush. Това е важно според мен. Sir Carmichael was wearing a signet ring wearing the Clark family coat of arms when he was found. But it was found in front of the only bush in the surrounding area. Най-вероятно убият се е крил зад брака. Не знам това дали има толкова. Ето това, явно. Sir Carmichael had his back to the bush when the killer cut his throat from behind. A fatal blow that sprayed blood over a range of more than 1 meter. Let us now try and get our brain cells to work. Кога ще има игра с Хорейшио, божечко. Ще го сложи в малкия си жоп, той пич. Поглежда само стълбата и каза какво се е случило. Често казвам, много повече харесвах Грисъм, отколкото Хорейшио. От днес престъплението Лас Вегас ми беше много по-любим сериал. Майами беше... много ми беше мех. Така, did Sir Carmichael see his murderer? По-скоро не. Обърнат с гръб. Пича е изчаквал доста време зад храста. Има само една рана, което значи доста бързо е бил свършен. Have you finished, Poirot? Chief Inspector, many questions remain unanswered, but I am certain of one thing. The murder was carefully planned. The killer has prepared his crime very carefully. Quite right. He must have known Sir Carmichael's movements well to plan such an attack. Theft could be the motive. Oh, no, 100%. The murderer struck with terrible savagery. Yes, blood flowed. It's the first time he's attacked a man. He armed himself accordingly. Have you spoken to the victim's family, Chief Inspector? I've spoken to the brother, Franklin Clark. I didn't get much out of him. He's yours. I must get the body removed. Връщаме се сега. Къде отивам? The body is just in front of a bush. Оле, какъв е този линк? Норче и NY също. Нью Йорк. Не се сещам Нью Йорк, кои бяха. Кои епизоди. Айде, де. Какъв спокоен Пуаро. Да видим само. To be honest, this inspector seems rather obtuse. I'm counting on your friend Poirot to catch my brother's murderer. Here he is now. Please, Mr. Poirot. Mr. Poirot, this is my brother's secretary, Miss Thora Gray. Pleased to meet you, Mr. Poirot. Would you like some tea? Същото драконче има. I find it hard to digest. На ревера. Майки Стела и момичето от Монтана. Явно съм изпуснала съвсем това Нью Йорк. There is something elegant about her. She has good taste, except perhaps in her choice of jewelry. Please excuse me, I have to take care of Lady Clark. Чакай, да си говоря с теб. It is not the right time. Добре, няма да пием чай. It is a once-in-a-lifetime opportunity to question him. Hastings does not like very hot tea. He's going to blow on his cup for a good while before drinking.
Хорейшио, жертвата е била културиста, оръжието е брадва. Милек. Той е бил яко нацепен. О, гад. My brother's wife is gravely ill. You will probably want to question her, but I fear that it won't be possible today. Че доста си пада по Китай. Of course, I understand. Someone set a trap for your brother. Who was familiar with his habits? Everybody knew he took his evening walk at 8:30, and that he always followed the same path. And did people of the village know Sir Carmichael's habits? I don't know. It's possible. What were you doing last night? After dinner, I went to my bedroom. At 11 in the evening, the telephone rang. It was the police. I went to look for my brother. Това е странен въпрос. I'll go for Was it. it your favorite novel? The Railway Children by Edith Nesbit. I know it's a children's book, but it's enthralling. So it was you who found the body. Yes, along with the gardener. What? Have you seen any strangers around the house recently? No. As far as I know, nobody has been near the house. Miss Clark. Oh, Lady Clark must have fallen from her chair. I have to help Miss Grey get her up. И това го разбра от съседната стая. Чакай. Hastings, Did you while our really? host is gone, let's examine the drawing room. But, Poirot, a gentleman shouldn't... I take full responsibility. All you have to do is to leave the drawing room door ajar and let me know if anyone is coming. Явно ще разглеждаме неща, но тези неща ще ги разглеждаме следващия път. За сега ще ви пожелавам чудесна нощ и ще се видим отново много скоро. In the meantime, утре може да очаквате стримчето на Марти, който ще играе The Lone Dark. Петък имаме стримче на Дет, но я да видим Дет какво ще прави, тъй като малко съм позабравила програмата. Разбира се, в петък Дет ще играе Battle for Azeroth. И в неделя ще гледаме Бертоме с World of Tanks, който явно малко ще си почина от Том Кланси's Ghost Recon Wildlands. И да, все хубави неща ни очакват. Както казах, съвсем скоро пускаме редизайн на сайта, по който Марти работи доста усърдно. Също така можете да следите секцията с новини, тъй като Децет я апдейтва всеки ден с интересни неща, особено сега покрай Gamescom. Сигурно си има какво да се прочете. Така. Дано сте си изкарали добре, много ви харесва играта и ще се видим отново в другата седмица. Bye guys! Thanks!